приятели! Днеска започнахме град Лозница, нашия град. Тук някъде ще бъде може би към 18-20 метра. Доста дълбоко ще бъде. Вече сме някъде към 11 днеска почнахме. Ето, дай да покажа. Ето тук днеска сутринта почнахме и сега вече сме към 11, може би и нещо. Ето фирмата Идеал Петров веднага извозва пръста. Няма никаква пръст не остава. Ето каква хубава рохкава пръст сега тръгна. При това беше твърда, сега вече тръгна рохкава. Фирмата Идеал Петров, град Лозница. Ами, утре живот и здраве, като излезе водата, ще направим друг клип. Благодаря, ако има някакви въпроси, питайте.